Както обещахме и аз, като община и хамбалния клуб в лицето на Венци Ангелов президента, ние обещахме, че ще има хамбални празници в Бяла. Мисля, че се получиха. Не ни достигна малко психика, устойчивост, но ние сме повече удоволни и се гордеем с нашите момичета. Явно опит имаме нужда. Но видяхте и публиката, атмосферата. Това беше целта на нашето участие и мисля, че беше наистина успешно. Благодаря още веднъж и на публиката, и на нашите прекрасни момичета. Загубихме втория матч, но аз смятам, че трябва да играем с класни отбори, да вземаме най-доброто от тях. И още в началото на първенството казах, за да станем силен отбор, трябва да играем с силни съперници. Няма как да изградим силен отбор, техничен, когато играем с слаби съперници. Тези загуби ни правят само по-силни и радват публиката и доставят много емоции. Каква е целта сега пред отбора? Целта пред отбора е възстановяване, подготовка, поуки от грешките. Шампиони и купа пак. Нали? Шампиони и купа, тук е ясно. Да. Вече за, дай Боже, до година с помадрели, както каза и президента, получайки се от грешките си, да се представим още по-добре, но мисля, че вчера изпуснахме победата, пак от неопитност, днеска и физически сили и най-вече психическа устойчивост малко ни трябваше на умищата, но ние сме горди с тях. Това е. Като за съвсем млад отбор смятам, че направихме много. Нямаха никакво опита, само да честите на гостите, на победителите, те са изключително опитен отбор. Та има световни шампионки по плажен хамбал, има състезателки още в руския национален отбор, които са с много-много опит, които са играли в големи клубове и това определено им помогна. Той опит и психическата им устойчивост. Многократен шампион са. Да, имат 12. Ние като сме станем 12 пъти шампион, ще се поставим още по-добре в европейските турнири. Благодаря. Днеска загубихте, но това плюс или минус е? Участвате в Евротурнира? В таких турнирах всегда плюс, защото отбор расте горе. И за тази игра, как на мен тази игра по-хареса от вчера, разлика в резултате различна, но наистина днес момичета играли по-добре. Ако вчера започне с такого матча, второе полувреме с такой защита, мисля, результат был другий. Ну, такие состязания на европейские с многократным чемпионом на Греции играть наистина тяжко. И мысля, да, пак правили грешки, таков нечто, но днес, как показала, малко да исправили и наистина на меня игра беше харесва, но малко фортуна таков не стану. Опыт ли не достигна? Опит за едно матчеве никога не достигнеш. Треба повече играти такі матчеви и даже ако паднем, ако победим, но наистина за това е много опитним вземем от тези матчеви. Височината в разликата на нашия отбор е по-нисък, гъркините са по-високи, това плюс минус? Как можна казати? И плюс, и минус, но защо наш отбор по-малък, но по-бърз. Наистина по-бърз, ако всичко би реализовали, то разлика би била. Наистина отбор от Греция и шампиони, те имат таков по-силен шампионат на Греция и многократно участвували в европейски, не за первый путь. Таков. Ну, вземем опит и мисля, друга година ще покажем другий результат. Sí.
7 права на линията за изпълнение застава с отбелязва, че резултата става 26-32. Какво мисли за двата мача? Къде гръцкият отбор бе по-силен и победи? Ти скефа сега тази обяхниде, кепу и елники омада и танкалитери. Σίγουρα ήταν δύο δύσκολα παιχνίδια. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ καλή ομάδα. Σίγουρα, беше много труден и първия и втория матч. Срещнахме, според неговото мнение, много добър отбор. Η οποία ξέραμε ότι είχε πολύ καλό εφηδιασμό. За която знаехме предварително, че има много добро контратака. Осъществяват много добре контратака. Και έπρεπε και εκτός από την καλή τους επίθεση να αντιμετωπίσουμε и αυτό το κομμάτι. И това трябваше да го кажа, че доста обяснявах как да се спре тази контратака. Сигурно στο πρώτο μάτς μείναμε όρθιοι. Сигурно в първия матч, както те обичат да казват, останахме прави. Είδαμε τις αδυναμίες του αντιπάλου. Видяхме слабостите на противника. Και στο επόμενο μάτς δώσαμε τις λύσεις που έπρεπε, ειδικά στην επίθεση. И във втория матч дадохме това, което трябваше, най-вече в нападение. Като че ли защитата днес обаче бе доста по-стабилна? Само защитата или защитите? Само един отбор ли имаш предвид? Тяхната защита, въпреки че матчът днес бе по-резултатен, но пък като че ли противодействаха по-успешно срещу отбора на Бела? Сигурно и Ямина Итан Калитери Симера. Итан Калитери Стинепити си по Екане и Бяла. Пистево ти емис. Σήμερα η άμυνα μας ήταν πολύ καλή εχθές. Εχθές ήταν πολύ καλή η άμυνα μας. Σήμερα ήταν πολύ καλύτερη η επίθεσή μας. Και πιστεύω εκεί κρίθηκε το μάτς. Ναι, вчерашния матч бяхме много добри в защита, а днешния матч бяхме по-добри в нападение.